Today's program, you'll be presented in Bulgarian with subtitles in Arabic, Olesis, also known as Vietnamese, Chinese, English, French, German, Indonesian, Korean, Mongolian, Persian, Spanish, and Thai. Здравейте, миролюбиви зрители, и добре дошли! Аз съм Дилия, приятелски се присъединявам към вас от благословения народ на София в Величествена България, земя на рози. Днес ще ви представим почитания философ и духовен учител Петър Константинов Дънов, познат още като Бенса Дуно, който започва просветления си духовен път тук на Земята през 1864 година. Ще започнем предаването с прочит на вдъхновяващ пасаж от известното му пророчество от 1944 година, оповестяващо идването на нова, по-чиста ера на Земята. Въпреки, че не всички жители на планетата се намират на една и съща степен на еволюция, новата вълна ще бъде усетена от всеки един от нас. И тази трансформация ще засегне не само Земята, но и съвкупността от целия космос. Най-доброто и единствено нещо, което хората могат да направят, е да се обърнат към Бог и съзнателно да подобрят себе си, да издигнат вибрационното си ниво, докато не достигнат хармония с мощната вълна, която скоро ще ги залее. Нова култура ще види светлината на деня, която ще се основава на три основни принципа. Издигането на жените, издигането на кротките и смирените и защита правата на човека. Роден в село Николаевка, България, Петър Дънов бил син на ортодоксален свещеник. Още на младини той проявява огромна мъдрост и разбиране за възрастта си. Началото на 20-те си години изучава теология и медицина в Съединените щати, където прекарва 7 години. След което се завръща в България и се установява във Варна. Вместо да приеме поканата за свещеничество, той решава да прекара времето си в уединение и дълбока медитация. През 1896 година Петър Дънов публикува първата си книга «Науката и възпитанието», където анализира разгръщането на човечеството в новата култура. Но животът му претърпява дълбок обрат на идната година, когато има божествено вътрешно преживяване. Точно чрез тази съкровена връзка с Бог, той осъзнава по-висшата цел на живота си и приема духовното си име Бенса Дуно, което в превод означава «Този, който носи доброто чрез словото». През 1897 година Бенса Дуно учредява общество за повдигане на религиозния дух на българският народ. През годините обществото се развива до всемирното бяло братство, приветстващо духовни търсачи от всякакъв происход, които да се свържат със светлината на Бог. Учениците приемат редица практики, включително медитация, молитва, йога и вегетариански начин на живот. Учителя Петър Дънов обяснява важността да се яде чиста растителна храна. Консумирайки вегетарианска храна, хората стават по-пречистени. Месото съдържа повече токсини. Когато животните биват заколвани, те изпитват страх, който образува токсини в организма им. Хората, които ядат това месо, приемат тези токсини в организма си и в резултат на това се появяват заболявания. Учителят Дуно започва да пътува из цяла България, изнасяйки публични лекции в неделя, разработвайки също тълкование на библейски цитати. Неговите лекции, измежду които Ето човека и серията Сила и живот, са записани от учениците му
и стенографирани и подготвени за публикация. Учителят Дуно основава благородното си учение на пет християнски добродетели – любов, мъдрост, истина и добродетел. Най-голямата от тях е любов. Той обяснява. Любовта носи яснота на човешкия ум. Води ви в правилната посока. Лъчите на любовта огряват отвъд повърхностния характер на нещата и ги показват в истинската им същина. Само в светлината на любовта човек може да познае ближните си и всички живи същества около него. За да познае света, трябва да погледне през очите на любовта. Истинското знание е постижимо само чрез любов. През 1912 година Бейса Дуно продължава да се развива духовно, като се отдава на 40-дневен пост. През този период физическото му тяло е пречистено от всички нечистоти и той изпитва очистена енергия и вибрации от повишите светове. Около 1918 година последователите на учителя Бейса Дуно наброяват около 40 000 и през 1922 година Духовната школа на Всемирното бяло братство отваря врати в София, столицата на България. Състои се от общ окултен клас и младежки окултен клас. Учителят Дуно проповядва учението на Христа както чрез лекции, така и чрез различни музикални и физически упражнения за развитието на тялото, ума и духа. Учителят Дуно живял скромно в малка колиба и в продължение на 3 десетилетия изнася повече от 3700 лекции. След като броят на посетителите на лекциите му нараствал, през 1921 година се основава духовна общност в Изгрев, близо до София. Използвайки любовта като основа, духовният учител създал комунална общност от хора от всички сфери на живота да живеят и работят в хармония. Пеенето и свиренето на музикални инструменти заема специално място в живота на членовете на общността. Самия Бейса Дуно бил музикант и композирал духовна музика и повече от 150 песни, които изпълнявал на цигулката си. Той бил непоколебим в убежденията си да се следват универсалните закони на любов и истина. Аз проповядвам неща, които са в съответствие с великия божествен закон. Не лъжа в лицето на Бог. За мен е без значение дали учението ми съответства на вашите виждания. За мен е от значение, че вижданията ми са в съответствие с великия закон, че не лъжа в лицето на Бог, на небесата, на всички ангели и светци. Това е, което има значение за мен. Ако всеки разбере учението по този начин и мисли по този начин, няма нищо, което да може да го оплаши. Нашата цел е да установим царството на Бог на земята. Ще се върнем обратно след съзърцателна разходка в градината. Моля, останете с Supreme Master Television. Добре дошли отново в предаването Петър Дънов, признан духовен учител и философ. През 1929 година Петър Дънов, познат още като учителя Бейса Дуно, поставя началото на първите летни духовни лагери на седемте Рилски езера в Рила планина. Той знаел, че връзката с повишите умствени светове най-добре се осъществява на върха на планината. И тези сезонни духовни събирания се превръщат в редовни за неговите последователи и продължават и до ден днешен с хиляди участници. През 1933 година учителят Дуно създава цикъл от 28 упражнения, придружени с музика, наречени паневритмия, което означава виш космичен ритъм. Това е система от медитативни движения, изпълнявани сред природата като метод на духовно развитие. Всяко движение има собствено значение, като изпълняващите го носят бели дрехи и танцуват боси в кръг. По думите на учителя, чрез паневритмените упражнения,
влизаме в контакт с жизнените сили на природата. И в действителност, Българското министерство на образованието одобрява въвеждането на паневритмията в училищата през 1942 година. Както духовното, така и физическото учение на учителя Дуно започва да се разпространява по целия свят през 30-те години на миналия век. През целия си живот почитаемият учител дава на последователите си редица молитви за различни поводи, обяснявайки, че молитвите са духовната храна за душата. И чрез молитва и контакт с Бог се осъществява духовна богословия и издигане на духа. Молете се не само за себе си, но за всички. Тези, които мислят за себе си, няма да постигнат нищо. Молете се един за друг. Законът гласи: когато човек се моли от все сърце, всички хора, които са в хармония с него, се молят заедно с него. В една от своите лекции, учителят Дуно набляга на важността на слънцето, напомняйки ни: слънчевият поздрав е благотворен както за физическия, така и за духовния живот на човека. Потокът на слънчева енергия е най-мощен и укрепващ при изгрев слънце. Слънцето представлява божествения живот, който непрестанно изгрява в човешката душа. Той учи и надихателни техники, които подобряват цялостното здраве, защото човек не може да бъде здрав, ако няма правилно отношение към въздуха. Неправилното дишане може да причини много болести. Дишайте с лекота, на равни интервали, с определен ритъм. Когато се събудите сутрин, преди да правите каквото и да било, направете няколко дълбоки вдишвания. Дишането помага за развитието на човешкия характер. Подобрява избистрянето на ума и затоплянето на сърцето. Учителят Дуно умира в София на 27 декември 1944 година, на 80 годишна възраст. Тялото му е погребано в квартал Изгрев, неговото свещено място е превърнато в красива градина, която е отворена за посетители. Той не остава заместник. Неговите последователи, които формират обществото на Бялото братство, продължава традицията на първоначалната школа. Като изпълняват упражненията паневритмия и ежегодно се събират на Рила планина в България. Безценното духовно наследство на учителя Дуно наброява повече от 4000 беседи и лекции, 160 музикални творби и образци, паневритмия, физически и дихателни упражнения, сближавайки до Бог хиляди искрени практикуващи. Част от творбите му са отпечатани и съхранявани в Националната библиотека в град София, България. През годините, след като физическото му тяло напуска планетата, учениците на учителя Дуно продължават да разпространяват учението му, като ги разпечатват и публикуват. Книгата на Влад Пашов на обикновения живот на великия учител Бенса Дуно са публикувани истории за чудеса, разказани от свидетели, които са общували с благия духовен учител. Няколко дни преди отпътуването си от тази планета, учителят Дуно в дълбоко медитативно състояние прави удивително пророчество. На 4 август 2015 година върховният учител Чин Хай имаше удоволствието да прочете това пророчество на международно събиране с членовете на асоциацията ни и похвали труда на учителя Дуно, удивлявайки се на точността на предсказанията. There's a prophecy of Peter Dunov, a Bulgarian master, was a being of very high level consciousness, at the same time an incomparable musician, that gave during his whole life an example of purity, wisdom, intelligence and creativity. By his radiance awakened the spirituality of thousands of souls in Bulgaria as well as the rest of the Europe. Some days before his departure to the other world, he was in a profound, medium mystic trance. He made an extraordinary prophecy in regard to our troubled epoch that we are crossing today, a prophecy about the end of time and the coming of a new golden age for humanity. A very good prophecy.
За да завършим отдаването на почет към един от великите духовни учители на 20 век, ще ви оставим с последните думи от неговото пророчество. Под земята се подготвя нещо необикновено. Грандиозна революция, която ще се прояви скоро в природата. Бог е решил да възобнови земята и ще го направи. Това е краят на една епоха. Старият ред ще бъде заменен от нов. А той ще възцари любовта на земята. Към изтънчените ни зрители, за нас беше удоволствие да бъдем в компанията ви. В днешното предаване Петър Дънов, признат духовен учител и философ. Нека вие и всички, които обичате, сте винаги благословени от Бог и провидението. To our refined viewers, it's been a pleasure to have you with us for today's show on Peter Dunov, revered spiritual master and philosopher. Coming up next is Vegan Thanksgiving with Chef Miyoko Shiner. Golden Filo pouches, pumpkin soup and bread pudding part 1 of 2, here on Supreme Master Television. May you and your loved ones always be in blessing of God and divine.